Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Атанас Джемов, ако правилно поставям ударението, пита за това, не е ли подценяван малко Нелсън Пике в историята на спорта, остава в сянката на златното поколение Сена Прост Менсъл, сякаш не е спечелил заслужено трите си титли. Каква е ролята на инцидента през 87, аз мисля, че 86-та в Имула, където врежда зрението си и за малко не прекратява кариерата си. Не знам дали е подценяван Нелсън Пике, може би така изглежда наистина в историята на спорта, предвид нали, връщането в момента на някакви ретроспективни материали за Сена, който в крайна сметка винаги е актуален, Прост, така или иначе още част от падока, Менсъл, легендарен британски лъв. Честно казано, за мен Нелсън беше един от най-големите на всички времена и започвайки още кариерата си, 79-та с Лауда в Брабан, 80-та година, това беше време, в което аз му бях голям фен, следях изключително отблизко всичко това, което правеше, начина по който пречупи Ройтеман, по който Би Джонс, нали? Това са страхотни моменти от историята на формулата. Не съм сигурен, че подценявам, просто хората, които добре знаят историята на формулата, на победите, които той имаше и срещу Менсъл, и срещу Сена, в дълъг период от време, може би този, как да кажа, пренебрежителен, арогантен маниер, който той имаше специално към Айртон, в някаква степен се обърна срещу него през годините към Менсъл също, но като пилот Нелсън беше наистина невероятен състезател и голяма класа. В крайна сметка от това поколение пилоти, когато нали, направиха една снимка в Унгария с Бърни, с четиримата, той беше с реално по-големи успехи от Ален дълго време. Не знам, не мога да кажа, че подценявам, просто кариерата му е много интересна, много дълга, много, много успешна. Сега в някаква степен, може би, това по-негативно отношение към него дойде и от това, което стана в Уилямс през 86-та година с Менсъл. От това, че той, да речем, беше имал едни договорки с Франк. Франк го нямаше в отбора, защото беше контузен. А Питър Уиндзор, да речем, който сега е един от така интересните анализатори на спорта, категорично правиха всичко възможно, за да спечели Менсъл и в крайна сметка спечели Прост. Така че това също може би в някаква степен така до ден днешен, нали, както самия той казваше, аз ще ви разкажа какво е да си чужденец британски отбор срещу британски пилот. И тези неща съществуваха до много-много години. Може би също ролята му в следващите етапи вече от развитието на формулата, кариерата на сина му, това, което стана с Бриаторе, всички тези неща, малко или повече също го поставят в една не особено позитивна светлина. Но винаги трябва да се така да се анализира представянето на пилота, на човека като свързани, но не само в крайна сметка. Карането на Нелсън беше уникално. Много години той беше еталон за изключително майсторство. Научи страшно много от Лауда, независимо, че бяха само една година с отборници. Научи страшно много от Бърни. До ден днешен те са изключително близки. И в крайна сметка постигна наистина забележителни резултати. Просто невероятни резултати. Постигна с един доста скромен отбор. Дълги години Брабан беше много по-малък отбор от тези, които побеждаваше. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.